Добро утро, хора, и добре дошли в днешния влог. Часа е 5:20, преди малко станах, започнах да се оправям. Там си всичко, чакам да ме вземат и тръгваме за морето. Вече се облякох и се оправих, но чакам да леле като песен тръгнах. Чакам все още да дойда да ме вземат. Правих доста неща, часа е 6 без 15. И сега това, което мисля да направя, е леко странно за 6 без 15, но... А то е именно да си смена протектора на телефона, да не успея. Вече тръгнахме, сега спряхме да заредим. Натоварихме багажа, слава Бог, багажа ми се събра, понеже пак прекалих. Още всеки път няма да прекалявам. Куфър, чанта ми за лаптопа вътре с неща, един сак, дамската ми чанта раница, аз ви я показах с нощи, плюс... Не съм ви я показала. Ето я. Плюс една чанта, която ползвам за плащ, но сега съм напълнила с разни други неща. Общо взето, този път мисля да не вземе толкова много багаж. Пак взех много багаж, но все да, важното е да сме живи и здрави. Сега срещаме на бензиностанцията и тръгваме. Току-що пристигнахме. Качвах се 1000 етажа нагоре, но се уморих. Сега ще ви покажа стаята, за да я видите. Зор. Огледало, гардероб. Ето ги леглата. А имаме и тераска. Сега да излезем заедно на нея. Доста е добре. И да видим банята. Супер. Доста е приятна. Ами хора, в заключение мога да кажа, че стаята доста ми харесва, доста е приятно. Ще видиме. Сега ще се настаним, ще се оправим и след това отиваме на плаж. Вече сме на плажа, даже се изкъпахме във водата днес. И сега се печем. Здравейте, хора! Ние преди малко се върнахме от плаж. Изкъпах се, както виждате вероятно. Сега си почиваме и след малко ще ходим на вечеря, но преди това ще поработя малко. Се оправихме, облякох се и отиваме да се разходим и да вечеряме, понеже вече часът е 8:15 и сме много гладни. Thank you.
хора, видяхте, ние ходихме да вечеряме. Ох, уморих, защото сме на най-последния етаж и няма асансьор. И сега взимам украсата и отивам да украсявам в стаята на Камелия, защото те утре пристигат още две двойки наши приятели. Тя има рожден ден утре. Вие сте виждали в някои от предишните ми влогове, ще оставя линк долу в описанието, ако искате да го гледате. Взимам нещата, за да украся, защото смятам, че ще е доста добре и ще ѝ хареса. И отиваме да украсяваме. Ето хора, украсата вече е готова. Там е подаръка, балони, работи. Тук има още балони. И общо взето е това, дано ѝ хареса. The next day. Добро утро, хора! Нашите приятели пристигнаха! Хайде влез! Любови сте! Абе, милата! Мило, това е бърда ли се прави? Ай, си много глупава! Сега отиваме на плаж. Видяхте, след като направихме изненадата, ходихме с Камелия до Аконти да спи и да си вземе ни пратки. Понеже ги бяхме пуснали тези офиси тук в Приморско. Часът вече е 12 без 5. Отиваме да ядем. И след това отиваме на плаж. Вече сме на плажа. Мило. Много си красива. Здравейте, хора. Ние сега приключихме с плажа. Сега излизаме и да вечеряме. Доста време се опитвахме да си сложим едни мигли, които ни обаче не се получи, така че няма сега. The next day. Добро утро, хора! Преди малко се събудих. И сега ставам да се оправям. Часът е 9:30 или 10 без нещо вече. И така, хайде! Излязох на терасата. Доста е приятното. Ще поработя малко и след това отиваме на плаж. Аз също така ще хапна. Ето тази вафличка и ще пия вода. Сме на плажа, часът е 1. Здравейте, хора, сега се прибирам от плаж. Ох, не съм ви снимала много, обаче то не е стало нещо, кой знае колко интересно и разнообразно. Хапнахме сега. Сега отиваме да се оправяме. 3 hours later. Сега. 8 часа, толкова е срещата с нашите приятели. Правихме се и отиваме да вечеряме. Още не сме решили къде. Ще видим. Ето много и аутфита. Това боди, доста е симпатично и сте мисля, че седи много добре. Една бяла кола, бели кесове и чантичка, така ще един шалко нещо, да съм изгорела и ето за духа да се наметна. И така. Вече тръгваме наистина. Хайде, сега си тръгнахме от ресторанта и отиваме на клуб. Това са тримата умници. The next day. Здравейте, хора! Сега чакаме другите да дойдат и отиваме на плаж. Вече сме на плаж, ходихме да снимаме, сега ще ви оставя някои ценители, за да ги видите. Тук. Three
Здравейте, хора! Ние сега отиваме да ядем. Не знаем още какво. Сега отиваме да вечеркаме. Здравейте, хора, не съм снимала много, истината е всъщност това, понеже просто не правим кой знае колко различни неща, ставаме, отиваме да ядем, ходим на плаж, след това се прибираме, след плажа оправяме се, къпем се, излизаме, вечеряме, разхождаме се, след това си лягаме и пак същото, но се надявам все пак влогът да ви е интересен. Сега се облякох и отиваме на вечеря, ще ви покажа аутфитът ми. След маничко или... Здравейте, хора! Преди малко се прибрахме от плаж. Сега... Преди да вляза да се изкъпя, понеже косата ми е... Да. Доста плажна. И сега хапнахме на тераста, понеже след плаж, понеже бяхме доста гладни. Ще се изкъпя, ще поработи, вероятно малко ще си починем и след това ще излизаме да се разхождаме. Може би ще ходим до Луна парка тук в Приморско, ще вечеряме някъде. Ще е това, понеже утре си тръгваме. Купихме си вчера едни доста интересни бонбони, с които смятаме до вечера да играем. Сега ще ви ги покажа. Са бонбоните Bean Boozled и тук имаше някаква версия Bean Boozled Hot. Като те и са Bean Boozled. 45 грама и ето тук може да видите какви вкусове има. Бебешки кърпички, кокос, тути фрути, миризливи чорапи, повръщано, праскова, супол, сочна круша, пуканки с масло, развалено яйце и така нататък и така нататък. Вие може да ги видите, ако ви е интересно. А пък тези, лютата версия, отново са 45 грама. И ето тук може да видите самите бомбони, които са. Като всъщност те, ето тук, само секунда, ето тук може да видите, те са подредени по лютота. И общо взето на който каквато се падне. Тези лютите до сега не съм ги пробвала, тези другите съм ги пробвала, миналата година пак играхме, има ужасни. Сега излязохме и тръгваме. Как беше, приятели?
затвора, вижте каква играчка спечелихте, дайте тази машина там. Кого е вълно бърща? Сега е време да ядем бомбони. Добре. Ой. Що да е къде на тази си пана? Да. Но то няма такова. Не в тъбърто пак. Не, това май е друго, нали? Да, ти са жълти. Аз повечето кафяво бих взял. Хайде да видим сега какво ядем. Какво ядеш, мамък? И ти сте готини от молив, едва ли сега ни? Купол или сочна круша? Купол е. Праскове или повръщано? Праскове. The next day. Вейде, хора, днес е последният ни ден тук на морето и на нашата почивка за тази година. Преди малко станахме, сега се оправяме и си тръгваме обратно към Елин Пелин.